Поп-топ с Мартин Геновски. Вие сте с предаването Поп-топ, слушате ни по Радио Зорана, гледате ни по Бокс ТВ. Аз съм Мартин Геновски, мои гости тази седмица са Георги Гоцин и Ованес Торосян. Здравейте! Здравейте! Така, много странно изглеждате. От, леко оттъкчени, сънени или... Да. Сънени и промовени. Мама! Тежък е живот, тежък е. Yeah. Това, което ви свързва, са записките на един луд, да обясним, театрално представление, което Ованес режисира, Гоцин изпълнява. Ованес, ти си по-известен, т.е. най-известен за хората като киноактьор. Сега правиш режисьорски дебют на театрална сцена. А, какво те провокира да го направиш? Исках кинорежисура да се занимавам, но в България младите хора като мен нямат опцията да снимат филми, или ако има тази опцията, става през много сложни пътища. И затова реших с театрална режисура да се пробвам, защото има повече опции. Mm-hmm. И по-лесно става. Планираш ли да продължиш да се занимаваш и с театрална режисура? Да. Не на всяка цена. Не искам да съм някакъв режисьор, дето дайте сега да правим. Когато тогава. Той може ли да ти имаш още едно представление, да? Всъщност да. Режисьорско. Сънят на Наташа. Мечтата. Къде може да убием? Никъде, защото с правата нещо не се разбрах. Тоест в оговорки сме, но май няма да се разберем. Е, да се надяваме, че ще се разберете, за да не остане само за вас. Добре, Георги, ти съвсем така скоро, миналата година завърши академията. Ето, че явно нещата за теб тръгнаха добре. Всъщност, как се сработихте? Предполагам, че ти го покани. Откъде? Познавахте ли се преди това? Ами да, ние се познаваме, понеже Миленка, неговата приятелка е в нашия клас. Той завършил също класа на Ивайло Христов и Пламен Марков и от доста време се познаваме. На Ивайло Христов или на Пламен Марков? Той общо преди бил... Така ли? Да. Те са били заедно като екип и след това се разделят в НАФИС. Супер. Да. Не се разделят да се скарат, да се разделят. Да, просто да. Взимат, да. Просто за доброто, да. И се познаваме от много време. За доброто. За доброто. А пък ние сами си го направихме проекта, смисъл такъв, кандидатствахме по една програма, спечелихме и си говорихме с Ванеса Торосян, аз всъщност му предложих текста, ние си говорихме с него, че имам намерение да правя записки на един луд и той му хареса текста и решихме да работим заедно. Не ти ли е странно, когато не играеш ти, а работиш с актьорите, които ще изпълнят драматургичен текст и така нататък. Не е странно. Окей си. Да, добре, комфортно. Добре, виждам, че представлението... Да? Притеснението на премиерата беше по-различно, защото нищо не зависи от мене. Цено аз съм до тука и сега да видя. Младите да поемат щафетата. Пускаме новото предложение, докато Ованес се сети коя песен на Миро харесва. След малко продължаваме. Поп-топ с Мартин Геновски. Вие сте с предаването Поп-топ. Видяхме новото предложение. Гласувайте на www.zorana.bg. Тази седмица мои гости са Георги Гоцин и Ованес Торсян. Разкажете малко повече за самото представление. Да, да запалите зрителите. Да, текста на представлението е много... актуален. Актуален е текста. Имам един приятел, който не е актьор, но така близък приятел ми е. И той на всичко се смее. И когато го извиках, очаквах много да се смее, защото текста има си смешки вътре. И след представлението му казах, аз съм се казвал, викам, аз съм смяли се. И то вика, то не е смешно, то е тъжно. Да, нещо такова. Или опитали сме се да е забавно през цялото време и накрая да има обрат. Но
текстът е много адекватен за днешно време. Представлението е в редовната програма на театъра, т.е. хората, които могат да, които искат да го гледат, могат да се информират. Съответно да отидат. Да. И друго да кажа за представлението, че не е много сложно, смилаемо е. Тоест, може да се гледа от всякаква публика. От претенциозна до... Просто публика няма да е, но... Айде така да кажем, не толкова ходещи на театър. За малки и големи няма ограничение постановката. Което ни беше и целта да направим някакви експерименти за еди каква с публика. Да не е твърде артаджийско. Да не е твърде артаджийско, да. И общо взето е... Просто е представлението. Просто в хубавия смисъл, разбираемо, по-скоро. А Ованес, съвсем скоро имаше премиера на филм, в който участваш, Съдилища, Преочестита премиера. Така като четох разни неща за теб, изброих 6 филма, в които участваш от 2012 до сега, което за България е доста добро постижение. Да, май. Да. Те мажи, не знам дали са 6, май си повече. Ми в профила ти в един сайт за кино са описали 6 български филма. И да са 4 пак. Повече. Сега предстои ли ти някакъв нов кинопроект? Сега ми предстои да снимам една късометражка. Асланяне режисьора, това е негов дебют. Асланяне монтажиста на Дзифт. И една много забавна история за един слаб човек, който толкова е слаб, че гравитацията не го държи. Нека познаят, играеш слабия човек. Да. Добре, както казах, ти си популярен като киноактьор в България, да. Което е малко странно понятие, нали, предвид, че киното като цяло е дефицит. Ти обаче, откакто завърши, даже може и преди това, доста добре се позиционира и се реализираш много успешно в киното. Кое ти помага според теб? Каква е основната причина? Според мен е... То е въпрос на късмет. Дали ще попаднеш на... Дали си нацелиш момента. И може би аз си нацелих момента. Оттам нататък е въпрос на опит. Дали имаш опит пред камера. Аз... Понеже по време на обучението ми в НАТФИС много участвах в студентски филми и там по някакъв начин се само обучих. Тоест, гледам се, не се харесвам, следващия път се коригирам. Когато трябваше да вече в филм да участвам, истински, и някакси знаех какво трябва да правя. Оттам нататък също е много важно според мен е да лицето да не си изтъркаш. Това е нещо много трудно. Защото да речем аз имах много предложения за и в сериали да снимам, и реклами да снимам. Сериалът може би е най-бързият начин да си изтъркаш. Да. Дори в предавания съм имал покани. И така се съм отказвал. И може би това има значение. Поне се надявам да има значение, защото ми се случило в някакви много трудни за мен времена да ми предлагат и аз с мъка на сърцето да откажа. Така, не знам. Това е въпрос на късмет. Добре, имате ли предпочитания театър или кино? Или те са свързани и просто не може да се избере? Стига да е качествена работата, продукцията е качествена, си струва и двете. Добре. Ако попаднеш на калпо филм или на калпо представление, няма да искаш много-много да участваш. Добре, сега е момента да допълните нещо или да пожелаете нещо на зрителите и слушателите. Да ги запалите, да гледат театър, да гледат кино. Аз искам да призова хората да гледат повече постановки, в които участват млади хора и защо се заслужава. Имам чувство, че младите хора се опитват точно сега тези години, които се занимават с театър, да правят смислени неща, някакси да го пушат. Понеже има един застой, според мен, голям в театрите в страната.
просто едно зацикане, където нищо, кой знае колко много интересно се случва, пък младите хора напоследък се започват да правят независими неща, да се опитват някакви свои пътища, да прокарват свой стил и така нататък, което е много интересно. И това призвавам да се гледат повече млади хора и да им се дава шанс също така. А за конкретно нашата постановка искам да ги призвава също да дойдат, защото мисля, че се заслужава. Тук мога да кажа, че по време на песента на първото място, когато предстои да разберем коя е малко по-късно, можем да пуснем един скрол и да напишем следващите дати, за да знаят кога е. Казахме къде е Театър Възраждане. Ованес, ти може нещо да... Да, аз сега се сетих, пред миналата седмица бях в... Така се случи, че попаднах в Копенхаген. Така, събуди се в Копенхаген, не случайно. Не, да, имах работа там и... Влязохме в групата нашата, влязохме в един музей за... Между музей и галерия беше много странно, защото някаква сватба имаше там. И решихме, че някаква катедрала, влязохме и то се каза галерия... музей за модерно изкуство. Беше неделя, т.е. миналата неделя, не тази вчера, дето беше там оня ден, кога. Миналата. И видях един баща с малко дете. И така се излезли да... И малкото детенце беше 4-5 и си гледа модерното изкуство. И се сетих в България неделя, повечето хора какво правят. И според мен е важно да някакси хората да родителите, младите родители да започнат да възпитават своите деца на култура. Тоест, ако неделя имат възможност, да речем имат 10 лева, които ще дадат за бира и цаца и ще заведат детето в Борисовата да и ще си люпат семки, по-бре те 10 лева да ги дадат за някакво куклено представление, да започнат да си възпитават децата на това. Нещо, което примерно ето и в Русия е така им стабилно в това отношение, а тук някакси няма като че ли възпитание. Не, че няма хора, които не си водят децата, нали, по опера или не знам къде. И това е общо взето някакси да се замислят младите родители. Къде си водят децата? Да просвещават децата си от сега, защото те вече, когато са свикнали на такъв режим, те пък своите деца ще водят. Точно така. А пък нашето представление, ако искате елате, ако искате не дайте да идвате. Ако искате да дадете и децата. Да, насила на хубавост не става. Готино е, смешно е, забавно е. Супер. Да. Надявам се зрителите и слушателите също да проявят интерес и да го видят. Поп-топ. Шоуто, което ви среща с любимите ви звезди и най-големите български хитове. Поп-топ. Слушайте Поп-топ по радио Зорана, гледайте Поп-топ по Бокс ТВ. Поп-топ. С Мартин Геновски.